Ето тук са всички дъждовници, тритони, саламандри. Аксалотали. И са много. Отгоре. Айде, Крис ще почне да ги вади. Ето така ще ги... Къде е Сега нашето ще кладенце? снимам. Тук е. И не знам. Пускаме ги обратно в природата. Е тук на язовирче. Не, чакай, е това в средното. 3, 2, 1. Виж бавно да излезе вода. Спри, чакай, стой. Сложи капачката и излей водата, за да мога да ги снимаме колко. Ама те могат излязат. Има и бебенца, дори съвсем малки. Имаше скорпион. Ама не с тая част. С тази част. Виж, Тошко, виж. Тук има. Добре, ма те няма и без това да излезат. Това е за Алекс и Борко, защото те много ги харесват. Добре, падна един. Гледайте за какво става на въпрос. Всичко това са саламандри. Стой. Изсипваме ги в ръката, се вижда. Давай. Пусни го. Айде, обима. Гребенисти тритони, сребристи тритони, акселотали. Еха. Той е хапнал червен. Айде, дай нашите два. Дай. Дай водата. Чакай! Добре. Крис. Ето това е истински тритон. Като гущер буквално. Ето обратно. Айде, връщай и женската. Ето тук има бебета. Айде, връщай. Всичко пуснахме. Това беше приятел.